Оста пичове, аз съм Боби и това е следващият епизод на FIFA, който е под номер 17. Ще имаме доста трудни мачове в този епизод. Първият ни матч е на Вила Парк и ние посрещаме Челси, които са на четвърта позиция. Ние след 7 мача сме на 9-та. Отново нашият състав виждате. Бентеки е в много лоша форма, затова излиза. Хътън ще играе, Кларк така влиза като титуляр, Гарнер също. И Акбонлахор, както казах, принудително влиза на място на Бентеки. Техният състав виждам, купили си Диего Алвеш на резервната скамейка, Куртуа е титуляр. Диего Коста, както знаете, в този сейф отиде в Челси и е под номер 10, който беше мата, но беше продаден на Ювентус. И този двубой започва. Пас към Редмонд. Удар и това е 1-0. Какво начало още във втората минута. Невероятно. Нейтан Редмонд. След всичките си лоши изяви Редмонд най-накрая успява да намери формата, която трябва да бъде, и искам те точки от този двубой, за това ще се защитавам през повечето време. Пас към Диего Кошта. Какво спасяване, но Димитър се разписва. Жалко. Жалко наистина, много глупаво. Допуснахме Диего Кошта да шутира. И Гузан направи каквото можа. Виждате, отлично се обърна Диего Кошта, как да му викам, аз не знам. И допускаме гол веднага след като вкарахме. Само 4 минути трая нашата радост. 1-1. Хендерсън и Стърлинг комбинираха тук. Стърлинг с центриране. Там Давид Луис се намеси, но какво се случи след това? Хендерсън обадя топката и шутира много опасно, но Куртуа спаси. Добре намери пролука между двама играчи и Хендерсън. Нямаше късмет определено в тази ситуация. И тук Куртуа лови без никакви проблеми. Ще да се правят опасна контратака, която приключва много бързо. Какво прави Киран Кларк? Защо не ми маркира Брадли Гузан? И това е 2-1. Не мога да повярвам, заради глупостта на Кларк и на фифата ни вкарват втори гол и ние губим вече в резултатът и няма как да се върнем. Повярвайте, Челси поведат ли те, няма шанс да ги обърнеш. Глупостта на фифата с това глупаво и безцелно гонене на топката, когато излиза в твоя полза, щеше да я пипне и да бъде тъч за тях. Абсолютно съм сигурен, точно на тъч линията. Щеше Кларк да докосне топката само за да е тъч за Челси, да не е за нас. И виждате какво се случва. Това е 2-2. Какъв двубой? Гейбриел Акбонлахор. 25-та минута. Вече видяхме 4 гола. Тък му говорех, че няма как да се върна срещу Челси. Ето, че има начин. 2-2. Какъв двубой наистина. Отличен пас към Де Бройне и това е 3-2. Нямам думи за този невероятен матч. 28 минута. 3-2 за Челси. Виждате каква грешка направих. Всъщност каква грешка направи фифата, защото дефанзивните халфове са тези, които трябва да покриват плеймейкърът на Челси, който е Де Бройне, и вкарва още един гол срещу нас. Така те трябваше да го покрият. Нямаше ги никъде. Тук искам да подам на Редмонд, само че фифата подава където си иска. И да. Акбонлахор! Не, много неточен удар. Много неточен удар. Това е да имаш 4 или там колко имаше.
Да, 4 звезди Уейкфут и да не можеш да оцелиш вратата с левият си крак. Края на това първо полувреме, изключително първо полувреме до 30-та минута някъде, където бяха вкарани всичките 5 гола. Астън Вила, Челси 2-3. Отлично начало за нас, само че е лош край. Виждате, надиграваме ги Челси, но те незнайно как ни водят. Делф е заменен от Бентеке. Сега ще се опитам да наложа Стърлинг като плеймейкър, какъвто би трябвало да може да играе. Тук замълчах, защото се концентрирах върху това да шутирам. Пас към Редмънд. Той се обръща много добре, Редмънд шутира и това е гол. 69-та минута. Нейтън Редмънд с вторият си гол в срещата. Отличен двубой правиме. Особено Редмънд. И сега ще има смени. Добре, Стърлинг не игра зле, но е изморен и ще излезе на негово място Тонев, а Уествуд заменя Конлахор. Връщаме си старата старата подредба и да се надяваме да вземем точки. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам. Беше изпуснат единствен път Оскар и той се разписва. Не мога да повярвам. Колко класа има в играчите на Челси. Видяхте колко малко пъти, колко малко грешки имаше в нашата защита. Това беше една от тях. Първата грешка след влизането на всичките ни играчи, които исках да задържа резултатът какъвто е. Господ ме наказва за пореден път. Казано е, не се брани, но аз се опитах да го направя и си изпатих. Редмънд! Не! Какъв късмет за Челси! Ето я класата на Оскар, която ни матира за пореден път. 5-3, край на матча. Челси ни побеждават 90-та минута. Диего Коста се разписва в нашата врата за втори път. И Челси отново с смазна контратака ни вкарват и решават двубоя. Най-накрая свири край на този двубой, в който се държахме достойно, само че Челси са прекалено добър отбор за нас. И така Астън Вила, от Вила Парк Астън Вила Челси 3-5. Това е може би матчът на сезона, толкова много голове и драма и ги надиграхме. Поне отново Челси, поне отново FIFA-та е справедлива. Показват, че Челси са слаби и... не, Диего Коста е вкарал един гол. Кой вкара първия? Да, Джон Оби Микел. Отлично представено от нас. Вау, как се е бъгнало това. Два пъти Стърлинг и Акбонова форма ми показва тук при резервите. Интересно. И продължаваме напред. Сега ще се пренасочиме направо към мачовете с българският национален отбор. Не знам защо, но след мачовете с Тотнъм и Челси, които бяха абсолютна доминация от нас, бордът ми мрънка. Джак Грилиш не иска пак. Той е млад, чакай, не могат да ни го вземат на колко година. Добре, ще проверя това и ще пусна клипът направо за... Да, млад е, не могат да ни го вземат при контрат. Окей, няма проблем. Имаме много време и така, време е за мачове с българският национален отбор. Добре дошли на Васил Левски, където е вечер и България посреща Австралия. Добре, ето ни нас напред, последна позиция сме. Съставът ни, както виждате, Занев, Лиза, Кирилов, може би дебют записва, не знам. Да.
Това не е. Божинов е титуляр, защото Бербатов е изморен. Техният състав Алаба им е капитан, така със сигурност Янузович. Вайман ето бившият ни играч, който нищо не правеше. Драгович, така. И Фукс са ми по-известни. Харник също и... Да. Имат стабилен състав. И да се надяваме да вземем някакви точки от този двубой. Невероятна възможност. По един невероятен начин напиват нашите играчи. Много смешен начин. Виждате, само се спира и продължава. И късмет за нас, че не беше това гол. Гласата на Ники Михайлов си каза думата в този момент. Центриране и топката е изчистена. О, какво изчистване към Божинов. Той е задържан през цялото време. И се осра. Удар на Божинов! Не може да завърши атаката. Атаките, които правиме. Един гол имаме и то от Божинов с глава, но този път Божинов не можа да покаже класата си в нападение. Не исках. Естествено, Анди Вайман ще се сети кога да вкарва голове. Това е абсолютен трол. За теб не прави нищо, срещу теб ще си скъса газът да тича и да вкарва голове. Вижте какъв късметлийски гол. Просто ще продължи да пресира както никога. Представяте ли си Анди Вайман да пресира? Кога ли па е пресирал в моят отбор като е бил? Никога и никога няма и да го направи отново. Това ще му е единственият... това ще му е последният път, когато пресира въобще. И тук. Да. Където България отново губи от Австрия. Никакви изненади в този двубой. Отново губиме заради нашата слаба, много слаба атака, която нищо не може да направи. И слабата ни халфова линия най-вероятно губим всякакви двубои заради офанзивата в нашите халфове. Центриране към Божинов. Божинов и Кирилов са заменени от Бербатов и Георгиев. Георгиев ще застане в средата на игрището, а Попов ще отиде на лявото крило заради слабата ни халфова линия. Просто имаме прекалено много атакуващи играчи там. И няма никаква защита. Центриране, естествено топката по някакъв късмет попадна в Миланов, само че той се обсра. Не, той има стренг 99 и успя да се задържи. И Янузович отбива интригата. Не знам какво ще правим с този наш тъп отбор. Не можем абсолютно нищо да направим за пореден път. Всичко е решено още откакто се започне матчът. Трябва само един пропуск да се направи от нашия отбор и се знае кой ще бъде победителят. Центриране, удар с глава, няма такъв. Тонев, това е гол. Трябваше Ники Михайлов да отиде в наказателното поле, че да се сети някой да вкара гол. Прекрасен гол, само че е много късно и много малко. И ще видим краят на този двубой. Трети матч за мен, втора загуба. Виждате какво правя с Астън Вила. Печеля Capital One Cup. Побеждавам и играя добре срещу по-силните от мен отбори. С България гайда не мога да духна. Второто полувреме играхме много по-добре. Но какъв е смисълът от това, като просто те са си вкарали
едно от малкото положения през второто полувреме и се реши матчът. Насочваме се към матчът с Германия, който, казвам от сега, ако не спечеля, казвам го с висок тон, ако не спечеля, напускам българският национален отбор. До тогава. Така, добре дошли на Васил Левски, където България посреща Германия. Отлично място, където да ти зависи кариерата от българският национален отбор. Влади Стоянов влиза, Пандаловски ще играе като ляв бек, Благо Георгиев ще участва като дефанзивен халф, Сърмов ще играе, също така и Мицански влиза, Попов ще бъде дясно крило. Техният състав просто невероятен, Траш явно ще им бъде дефанзивен халф, Кислинг им е нападател. Това е общо взето, това са им по-така слабите играчи и със сигурност те ще направят толкова силни двубои, че няма накъде. От сега давам на Attacking, нямам какво да губя. Ако спечелиме, оставам на чело на България, ако ли не... Не, това е просто неземен късмет. Това не знам откъде дойде, защо ми го прави играта, кой го прави, направо не мога да разбера. Кой ме наказва така? Искам да играя с България, но съм казал, ако загубя точки от този двубой, се махам. Центриране към Мицански, естествено, че топката е изчистена, естествено, че Миланов не може да оцели малко по-силно топката. Това е гол. 0-0 засада. Много тънко положение. Отличен завършващ удар от Мюлер. 0-0 засада. В края на това първо полувреме България, Германия 0-1. При такъв резултат аз напускам българският национален отбор. Няма се занимавам повече с подобни слабаци. Вече ще приемам оферти на отбори, които са по 4 звезди и половина минимум. Центриране и това 2-0. Кислинг ето надскача Будуров без никакви проблеми. Надскача го, просто го премазва в въздуха. Нашият капитан е безпомощен срещу такъв класен нападател, който сигурно е 70 оверал вече. Не знам от кога не съм записвал. Стана резултатът 4-0, изпуснахме едно невероятно положение и така матчът завърши, аз го напуснах, защото просто с тези играчи не става нищо, просто ви казвам, нищо не става. Нищо не става с тези играчи, това е просто някаква подигравка, как може. Сега напускам, бе, тук само да ги махнем, ти напускам. Бал съм ти България, бал съм ти. И така, напускам България. Следващият епизод ще има мачове. Ще завършим този месец, ще играем този, другите два ще ги скипнем. Ще играем срещу Манчестър Юнайтед и Малмио, да не вземем да паднем. И ще скипнем този двубой срещу Фулъм, за да ни останат за следващият епизод, който ще е 18, ако не се лъжа. Не, следващия 18, значи 19 епизод ще има склад репорт. Да, това беше от този епизод. Харесайте, коментирайте, абонирайте се. И до следващия път. Чао, чао.